Здравейте, аз съм Димитър Македонски и ще ви разкажа за Райското прескало. Райското прескало е най-високият постоянен водопад в България и на Балканския полуостров. Намира се в Стара планина на южния склон под най-високият старопланински връх Ботев. На територията е на природен резерват Джендема, част от Национален парк Национален Балкан. Обявен е за защитен природен обект през 1965 година. Образуван е от Прескалската река. И Прескалската река излиза от Снежник. И при Снежник снега не се топи и в лятото.